Нагел Данкин Беге и сега в момента играем на Borderlands The Price Equal и снимаме четвърти епизод. Тук с мен е Iron Man, както винаги. И ако ще каже нещо, да казва. Да. Йея! Сега продължаваме, защото миналият епизод беше... Как ще се качим там горе? Как ще се качим там горе? Сега ще кака. Сега трябва да скочим долу, нали? Да. Ово! Оле! Чакай. Как ще... Wait for a minute. Къде трябва да скочим? Е, сега ще га. Трябва да скочим е тук долу на чека. Трябва да заобиклим. Седема. Не мога да скочиш. Ще умреш. Трябва да трепиме тези... така... банани. Ще ги наричам карфиол. От така приличат. Парчета камъни да каем. О, взех някакъв щит от това. Да. И сега, от тук е пътя вече. Също им ли ще трепим тея тука? Брат, аз защо съм с този тъп щит, бе, като имам супер як? Ще трепим ли те или не? Ми късно е. Аз вече почнем да ги бия. Сега ги избих. Да. Хооле, оцелих едно и то си умре. Дигна 6 левел. Сега вдигам. Скоро ще дигни 6 левел. Яс. Майко! Ай. Брато, още малко. Още едно малко. Яс, ние в момента ще ги тръпим, за да дигнеш лева. Да. Чакай, бе. Има ли още? Трябва да има. Има. Тук има бонус квест. Това не го знаех. Ще го взимаме ли? Не, айде не го взимаме. Не. Айде. Аз искам историята на играта, не... Макар че извършихме два бонус квеста. Два бонус квеста, да, ама те заслужават. Чакай бе, ние трябва да отидем от другата страна, бе, И трябва от другата страна, трябва да заобиколим. Точно това и така да играта да направиш. Оле, брато! Карта да... Оле, ако видиш на колко малко... Айде, отрепи едно от кова, да вдигнах. Чакай сега, само да се подобря това. Този път ще го апгрейдна. Този смесе е бати, така че ние. Играта ми е бати. На мен не е. Не, съжалявам, но играта ще е бъгва явно. Не ми бъгва, но те едва ли да ти бъгва? Не, на мен не ми бъгва. Да, знам, че не ти бъгва. Малко, много малко, наистина. Е, да, ама. Че колко пари имаш, бе? Колко твоите? Трябва да имаме точно пари. Защото парите винаги са точно, ако играем. Да, погледни колко са, погледни колко. Що летиш на там, бе, глупак? Добре, обърка се. То насам трябва. Обърках се. Не, тук, бе, трябва да скачваме по едни камъни, ще умреш. Не, трябва ли е тук? Ако скочиш там, ще умреш. По тия камъни ли, бе? Не, аз как не си трябва, да е аз. Еми, то така беше. По принцип, то така беше. А що ще им помогнеш или аз ще си да ищи тъпея? Ама че там ли си още? Да, бе. Хелп, аз почнах у ния. Бързо е, идвай, бе! Идвай, че ма стреля той. И мен ма бият, ама нищо така. Тепта бият по-слаби, мен ма цепат с картешки. По-бързо е, човек. Оле, не, трябва да се сложи снайпера, бързо, сори снайпера. Къде то снайпер е? Аз сега че си имам план, по който кола дама, ти умника, но слушай. Бре, си пуснах снайпера. Какво сте ги пиш, бе? Абе, ти си много умен, какво ги пиш от тук, бе? Ми аз съм си снайпера и си ги цепа от тук, защото... От сумен? Защото те ме избиват от бой. Брат, аз нямам въздух, бе! Няма така. Това не трябва да седиш там. Оцелиш, си си изгуби въздуха. Бото! Паднах в лавата! Ами нещо. Да си жив и здрав, защото и аз ще умра след малко. Ами ти ще се вдигнеш? Да, ще се вдигна. Аз га ще се вдигна. Сега си много... Близко... Теб на те, които са тука. Идвам, брат, идвам.
Аз от 5 стигна трябва ми да дадеш картоф. Ей, не си! Точно на накрая. Не гледай, то не се вижда даже червенкото. Пиша. То не се виждаш червенкото, когато почнах да те ревайвам. Да, знам, то супер малко се виж. Ау! Успя Аре, да го уби го, дърпам. уби го, Ей, уби го, стреляй! цепни го, Е, стрелял го, майка му да е, не мога му правя да е мишал така. А не, ни паде, майка му да е под на едно оръжие долу. Я полюбиш. Да. Толкова стана е. Баща пика. На кой бе? На един, защото тя се метна супер мощно. Бат, къде си ти бе? Изваждам Е, чак снайпера. там. Брат, извадих си снайпера. Оооо, критикъл на един. Чакай. Е, той пред мен бил. Купаш тук. Бат, то не мога оцеля. То бахче с коклото майно. Стига бе. Бачи с колко... Какво игра? Оле, брато, оле, брато! Не знаеш... Ти си сгаден булшит, мен! Ще се съживиш ли? Що си клекнал, бе, пич? Не знам... Какво да так не вземем оръжието от боса, бе? Аз го взех. А, добре. А, не, аз не съм... Това е електрическото, не е ли на боса? Електрическото е едно, еднакво. Супер огромна картешка. Аз я имах. Преди, когато бях 11. Да. Ама нищо, ние ще си намерим по-нататък. Улепото. Малко се затрудним. Ей, добре. Хелп, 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 хелп. Не, не хелпвай. Не трябва. Знам, че не трябва ти хелпва, бе. Чай да презареда тука и да почна да ги стрелям с снайпера. Оле, брата, то... Той е там отгоре и ми се бърна мишката и цъкна десни. Оле, то как ни падна, е, брато? Как ни падна отдолу в... Цепам го в хета, не му точа демидж. Той беше... Видял го си снайпера, беше... Точно беше краката му бяха във въздуха. Е, там отстрани. Аз сега ме бърва. Идвам, идвам, идвам. Идвам. Нямам патрони. Прекрасно за снайпера. Аз пък имам. Кога да припак и трябва. Аз имам 28. Ме то ще умре. Цел са... Оле, мале! Как ти го отрепах, бе? Умри, Оле, тепе, то го оцелих, само че не го отрепах. Падна уръжие! Той ме чупи! Ах. Брат, няма ли такова за въздуха, е бързо, е! А, не, аз имам. Сори. Ух, това е ланшот на го. Оле, човек! В един епизод на Soldier играхме в един сервер на Minecraft. Един беше на 8 сърца и го ланшотнах. Браве. То ти на Minecraft, аз му играя в Minecraft. На, и на що? Що? Защото съм на Windows 8. Така ли? Да. О, това беше тази граната, е. С какво се фърляха гранатите, е? Да, с гъл. Оу! Ай! Ето ми гранати! Ох, маля, иди ще е пиече. Да, е, къде е? Сам low end time. Хелп, хелп, хелп! Бил срещу двама, бил срещу двама. Бил срещу двама, но си много кръв. Оле, бъдо, щупиха ми! Щупиха ми! Щита! И ти го щупиха, ти го ткоха. Да, е, да, бутнаха ми го. Ако ти беше, я бе се да, няма да се обяснявам. Тъй като ти знаеш. Да бе, знам бе. Играта ми върва лица, но каква пряка... А, сега на къде? На там. Сега на там. О, пред теб съм. О, знаеш колко ми пука. Не, о, вече имаме колички, брат. Да, знам, че ти ги отключи, бе, брат. Обаче трябва да удариш машината, бе, брат. Ще имаме колички. Ще имаме колички. Аре, бе! Майка ти тъпът. Не, не, ще
Готово, бро. Готово. Сега трябва да се върнем при нея и да си вземем бонус квеста дедно на време. Идваш ли? Идваш ли? Защо спичих тук майка му да е бъл? Чакай, ето сега на къде? Сега на къде? Сега на къде? Гледай мапа, не ще видиш. Оле, бачи лузи, коли. Бачи лузи. Колко е сочно. Оле, бачи, това е напал! Видя ли какво го направих това, бе? Чакай малко чрез. Да, проблем. Обаче как се спринтваш и това беше проблема. Ай, карай, бе. Карам. Бат, това не знам. Дале. Това не знам как го прескочих. Ай, тръгвай, бе. Ай, чакай, па. Сега сам трябва да се върни при унайс. Хубава малко сламавка. Аз това правих по нея бонус квеста, защото и главния квест се взима от това. Първия. Да. Знаете, играта ми бъгвам. Бат, още ли не ми се А, заредим се. Ти къде си? Ето ма. Ай, се връщам ми е. И бе ме. А, брат, стига му блъскай. Чакай, бе, на къде бе? Абе, бъгва играта. Само да видиш как бъгва играта. Направо ще скъсиш. Оле, брат, тук има лава, бе. Оле, това трябва да го прескочим, бе. Да, знам, че трябва да го прескочим. Обаче първо да се върнем при Оная и си вземем тъпия квест. Оле, аз го прескочих. Той аз го прескочих още преди теб. Аз забравих квеста, бе, човек. Ти умник. Ето го бил, майка ти бъгва. Идвам, идвам. Майка ти де бъгва кола. Идвам, идвам. Е, хвата поне така си от играта бъг. Май ми лагва, е супер лошо. Сега да отим си вземем бонус квестовете. Сега как се излизаш от колата? Аз се. Взимаме това нещо, за което ще ни помогне да влезем в Конкордия. Чакай малко, чакай малко, чакай. Уоу, аз какво да взема? Тези ми те квестове, че мога ги взема, бе. И две... Мога взема те квестове, вземай ги. И без... Вземай ги, че не мога ги взема. Зирки. Ми да. Чакай, сега какво взех аз? Взем картешката. О, някакъв пистолет. Чакай, бе, защо се... Опа! Това пистолет е от квест. Това пистолет е от квест. Знам. Така че не мога, трябва да го използваш за квест, иначе... In shit. О, е такъв ми беше пистолета предишния, помниш ли? Само, да. Че имаше... Ай, е, имаше едно брат, като брадво отдолу. Омага, защо скочих на оръжието? Не знам. А така. Цъкаш се май. Давай, давай. Да отидеш напред. Майки ти, сега трябва да прискочим едно ми... Да, мерси кола, ще ми се бъгна, за да тъпим интернет. Оле! Ето, куко, дя! Фурнарния! Ма то да там ли, бе? Да. Инглеш. Мапа, и това ли трябва да прескоча? Да. Вече аз съм по и го прескочих. Вече съм и на пътя. Ооо, без край патронки. Ооо, скочих в лавата! Майк! Оле, не видях, че има дупка. Не видях, че има дупка и скочих. А, ти се спава при мен, майна. Човек! Е в та... Чакай, е в една дупка е там. Е тук където е тази дупка. Ни трябва да минаваш там. Ето сега, ние преди си имахме едни клипчета тук, където бяха започнали от... Обаче аз без да исках си изтрих всички клипчета, нали се сещате? Да, на мен... Ти не снимаш ли? Страшите играта наново. Ти не снимаш ли? И така нататък. Така че сега ще приключим клипа е тук. Що? Добре, аз ще продължим. Ай, добре, ще го спрем и ще почнем още един. Да, бе. Ай. Това ще бъде хора. Това ще бъде за четвърти епизод. Айде.